Едва към началото на 1901 година отношенията на ВМОК с ВМРО се влошават, като основният проблем, който възниква помежду им, е стремежът на вътрешната организация за предотвратяването на преждевременно въстание, за чието вдигане пък настояват членовете на Върховния комитет. Според членовете на ВМРО, населението в Македония и Одринско се нуждае от по-дълга революционна подготовка. В този спор се намесват и борбите за влияние или, по-точно, кой да управлява революционното движение. Върховния комитет, начало тогава с генерал Иван Цончев и известният писател и поет Стоян Михайловски и техните последователи, или привържениците на Борис Сарафов, който по това време се въвлича в неприятности с българското правителство заради аферата Михайлияно, или бранещата равнимо самостоятелността и независимостта си вътрешна Македоно-Одринска революционна организация. Особена роля в настъпилия конфликт изиграват амбициите на личности като младия по това време Борис Сарафов, който несъмнено е забележителен революционер с огромен принос за делото, но е същевременно и прекалено амбициозен, винаги държи да играе ръководна роля и това често го конфронтира с другите водачи на революционното движение. В края на 1901 и началото на 1902 година Македоно-Одринската организация в България практически се разпада на две, като се изгражда един комитет на цунчевистите, т.е. последователите на генерал Иван Цончев, и втори на сарафистите, анархистите, социал-демократите и привържениците на вътрешната организация. На 10-ти конгрес на Македоно-Одринската организация в България групата на генерал Цончев си осигурява мнозинство. Но в крайна сметка в резултат на конгреса организацията окончателно се разцепва на две и се появяват два върховни комитета, оглавени съответно от генерал Цончев и инженер Христо Станишев от Кукуш, който е близък до ВМРО. Цончевистите, които започват да бъдат наричани и по-общо върховисти, нападат вътрешните дейци, като ги обвиняват, че не са в състояние да въоръжат населението на територията на Отманската империя и да осъществят техническата подготовка на въстанието. През 1902 година върховистите решават да овладеят комитетската мрежа, изградена от ВМРО, и започват да изпращат чети въоръжени в Македония и Одринско. Тогава вече между двете фракции на революционната организация избухва открит въоръжен конфликт. Все пак стремежът и на двете страни е при сблъсъците да се допускат възможно най-малко жертви и по-скоро взаимно да се обезоръжават и прогонват. И действително в много случаи взиманите в плен в последствие са освобождавани. По този повод Гоце Делчев казва: клета Македония, нейните херои почти забравиха общия враг, за да се изпоедат едни други. Разпрата с върховистите ни се налага, но тя би могла да бъде и по-малко отвратителна. Въпреки всички тези стремежи да не се дават жертви, само да се обезоръжават противниците и да се пленяват, мнозина и от двете страни падат убити.